Буенос диас от Мадрид. Това видео може би ще е първото и последното, което ще направя по тия въпроси, тъй като тия въпроси не са ми особено приятни да се занимавам с политика. Но обстоятелствата с течение на времето ме принуждават все повече да почвам да следа глобалната политика, да следа войни и какви ли не такива неща. И защо ги следа, ще ви кажа. Защото в наше време почва да се получава така, че все повече има значение не какво говорят икономистите, а какво говорят политиците и какво правят политиците. Тоест, виждам, че ние сме в една планова икономика. Цяла Европа, Америка сме реално в една планова икономика. По-възрастните от вас знаят много добре какво е една планова икономика. Имаме едно разпадане на глобалния пазар. Китай, Америка, Европа. Един развод, така да се каже. Малко по малко започваме да купуваме все по-малко от тях и те да купуват все по-малко от нас. И тази тенденция ще продължава. Както знаете и с войните, които имаме, 2 войни в Украйна и другата в Червено море, нещата са... Сме на 2 лагера, както бяхме на времето, по времето на студената война. Истината е това. Който иска да го види, който не иска да го види, но истината е такава. И все повече тия неща влияят върху икономиката. Заради това и аз от едно доста дълго време следа тия неща. И искам да ви кажа каква е моята визия за едно бъдеще, въпреки че бъдещето, като казвам бъдеще, е много несигурно. Утре може да стане всичко и да се промени, както виждате. Но имаме един сблъсък между двата лагера и това нещо ще продължи много дълго време. Като казвам много дълго време, нямам предвид 1, 2 или 3 или 5 години. Това ще продължи най-вероятно десетилетие, както беше предния път. Каква е целта на едните, каква е целта на другите, е ясно. Едните искат да победят другите и другите общо взето искат да направят същото. Какви са интересите? Защо гледам интересите на Европа, интересите на Америка, интересите на Русия, интересите на Китай? Защото влияят върху икономиката. Искаме или не искаме, влияят върху икономиката. Всеки ден гледаме неща, които се случват и всичките неща влияят на икономиката. Нека да го поговорим за инфлацията. Какво ми е мнението за инфлацията? Ще ви кажа. Инфлацията до някъде е контролирана. И ще бъде контролирана, но няма да бъде спряна. Една инфлация не може да бъде спряна, когато има войни, когато има конфликти. Сигурно ще има и още конфликти, тъй като тази борба между двата лагера ще продължава дълго. Какви са в момента интересите, които виждам аз политически в Европа? И ще ви кажа какви са. И те са сходни с тия на Америка и в някои аспекти са и различни, но главно в момента каква е целта? Целта е да се вземе пазара на оръжие, който е имала Русия до този момент. Това е моето мнение, не е задължително вие да се съгласите с мен, но като погледнете всичко, което става в Германия, в други европейски държави, виждате, че нещата върват към едно въоръжаване. Защо ви казвам, че иска Европа и Америка да вземат руския пазар? Защото Русия от момента, в който е започнала войната в Украйна, не продава оръжие. Напротив, опитва се да внася откъдето може. И в оръжейния бизнес, горе-долу нещата са така. Когато ти не можеш да предложиш на твоя клиент оръжие, този клиент го търси от някъде другаде. И това е в момента, според мен, е най-главната причина за интереса войната да се продължава колкото се може по-дълго. Към това нещо също прибавям и това, че искаме да се въоръжиме чувствително, тъй като по този начин тази индустрия, колелото се завърта, вкарват се пари, държавни поръчки и така нататък.
И ви е ясно, че в този бизнес се въртат милиарди. Какво мисля за Германия? Германия иска просто, ми се струва, че е видяла възможността да замести правенето на коли с правенето на танкове и оръжия, което до некъде предполагам, че виждат много добре в бъдещето, на къде отиват нещата и че в следващите години това ще е едно изключително печелившо занимание. Ако малко погледнете фирми, които се занимават с производството на оръжие, може да видите, че от момента, в който е почнала войната в Украйна, всичките тия фирми са им скочили и акции и каквото се сетите нагоре. Тоест, абсолютно е също както при ковида. При ковида, кои направиха пари? Тия, които правиха ваксини. Правиха материали, маски и така нататък. Защо ви казвам, че ги гледам тия неща? Гледам ги поради проста причина, че ме интересува много положението с инфлацията, положението с лихвите и тия неща, тъй като те влияят много на икономиката. И не виждам не виждам начин, по който това нещо ще бъде спрено с инфлацията, ще бъде задържано, съгласен съм, ще имаме 2-3 месеца ниска инфлация, ще почнем да говорим, че ще сваляме лихвите, после ще стане нещо друго и пак ще се връщаме. Това нещо аз го виждам като едно трайно нещо, което не мога да ви кажа колко време ще продължи, тъй като виждате, че нещата са много сложни. Тук даже ако погледнем, можем да видим, че и самите електрически коли също играят роля във всичките тия неща, защото ви го казвам за електрическите коли. Електрическите коли е една чиста политика. Една политика, която е подхваната от най-вече от Европейския съюз. И аз даже тук не мога да разбера защо е подхваната, просто защото не виждам никаква логика в цялото нещо, при положение, че ние в Европейския съюз нито можем да произвеждаме електрически коли, нито искаме да ги вкарваме вече и от Китай. Скоро няма да искаме да ги вкарваме даже и от Америка. Ще наложиме мита, сигурни бъдете. И да произвеждаме електрически коли на нивото на китайците или даже на нивото на американците, не го виждам, не го виждам осъществимо. И освен това, повечето от материалите, които се искат при електрическите коли, ги държи Китай. Така че все повече ще виждам отдръпване от тази политика с електрическите коли, колкото и да са екологични, колкото и да се говорят неща хубави за тях. Мисля, че леко по леко ще почнем да се сбогуваме и с електрическите автомобили. Ако не почнем да се сбогуваме с електрическите автомобили, как го виждам? Че ще караме всички електрически автомобили или не? Виждам го по един начин, по който по-скоро ще караме колела всички. И няколко човека ще карат електрически автомобили. Логиката на това с електрическите автомобили, с тази политика, която е безумна на Европейския съюз, не мога да я разбера по никакъв начин. Знам, че има хора, които мислят в Европейския съюз, че ако ние сме първите в света, които всичко направиме да е на електричество, ще сме лидери в това и това нещо ще ни направи. Но това аз не го виждам поради простата причина, пак ви казвам, че 70%, ако не и повече, от суровините, които са необходими за електрическите коли, се държат от Китай. Да не говорим за технологии, че сме 5 години след тях. И тия работи просто не ги виждам. И както вървиме на развод с Китай, не мога да видя къде, освен немците и французите, да започнат да правят. Но те какво правят? Те правят едни автомобили, които сложили само една батерия, но как да кажа, не знам. Не искам да говоря против електрическите автомобили, но нещата не може една кола, която да има толкова много дефекти и да е толкова скъпа. И не го виждам това нещо просто да стане за всички. Политиката, ако ще ни е половината хора или повечето да се возиме на колелета, защото и градският транспорт, говоря ето примерно тук в Мадрид, градският транспорт е абсолютно невъзможно
да поеме хората, които се движат с коли. Тоест тия хора или трябва да спрат да се движат, или трябва да почнат да се движат с нещо друго. Така че нещата ги виждам, че леко по леко, когато се стигне до този срок, че няма да се правят бензинови и дизелови коли, срокът ще бъде увеличен и така. Какво виждам в перспектива с това? Може би водорода, да. Сигурно. Това е бъдещето на тази индустрия във водорода, но нека бъдем реалисти. Тук не говорим за по-малко от 20-25 години, за да има едно сериозно навлизане. Нещата не ги виждам да станат така, че някой някъде горе в Европейския съюз, политик, който даже и да се съветва с икономисти, решенията ги взима накрая той. И с специалисти, каквито и да се съветва, накрая ги взима той. И решенията са, меко казано, странни. Може би не знаеме всичко от пъзела, така е, сигурно. Не знаеме всичко, какво искат тия хора да направят. Защото на мене не ми е ясно. Не разбирам просто каква е логиката на цялото това нещо. В смисъл такъв, че, както ви казах и в началото, една планова икономика, защото ние вървиме към една планова икономика, както беше на времето. Една планова икономика, не пазарна. Тук има и пазарна, част останала от пазарна икономика, но е чисто планова. Решенията се взимат горе. И не виждам как тази планова икономика, която са измислили, в тия срокове, тия планове, които имат, ще бъде осъществена. Защото освен това ми се вижда много, как да кажа, не ми се вижда нормално, а и до сега едва ли в историята се е случвало нещо да бъде сменено, заместено, защото някой е решил да стане така. Имам ли нещо против електрическите коли? Нямам нищо против. Ще ви кажа какво имам против. Имам против някой да ми казва какъв тип кола да карам. Дали да карам електрическа, дали да карам на газ, дали да карам на бензин, на дизел или на въглища. Защото в интерес на истината една електрическа кола наистина не замърсява, но тока, от който идва и се зарежда този акумулатор, ако се зарежда от въглища, какво значи? Че караме една кола на въглища. Защото знаете и в Германия, че когато спря газта, по-голямата част от тока се правеше на въглища. Но както и да е, това е друга тема. Това, което искам да ви кажа е, че виждам, че света върви по един план, който не е много ясен. Вероятно за някои хора е ясен. За мен не е ясен, аз се опитвам да си го изясна и виждам, че тия неща влияят все повече върху всички сфери на икономиката. И затова се занимавам и с тия глупости да следа политиката. Защото принципно казано ще ви кажа, политиката е нещо, което му отвръщава. Няма никакъв смисъл за мен. Не искам да се занимавам с политики. Не искам да ги гледам политиците. Но нещата, които идват до мен от тези хора, които ги решават тия неща, са безумни. Или поне аз не ги разбирам, тъй като те не ги обясняват. Защо ги правят? Или не искат да ги обяснат. Както виждате в момента, какво ви казва Германия и някои други държави, че руснаците ще ни нападат. Ще ни превземат, ще превземат Украйна, след това ще ни превземат и нас, ще стигнат до Испания и така. Как ще ни превземат? Не мога да разбера. Казвам ви какво седи за това. Продажбата на оръжие. Това е цялата история за мен. Седи продажбата на оръжие. Да се въоръжаваме и да взимаме пазарите на оръжия. И това е смисъл от това, което прави Германия в момента. Как ще бъде превзета Германия от руснаците, аз не мога да разбера, при положение, че в Украйна се бият за Махмуд една година. За един град, който е нищо, и за едно село. Но както и да е, това според мен са интересите на държави, които се занимават с производството на оръжие, което за мен е окей, разбирам го, разбираемо е. Това с колите не го разбирам, не е разбираемо за мен. И сега някой ще каже, заради екологията, бе, човек, ти не си ли чувал какво е екология? Чувал съм, но не вярвам в екологията. Ще ви кажа, защото познавам
тия господа какви свине са всичките и от тях няма нито един екологист. Но както и да е. Това е, което исках да ви кажа и затова се занимавам с тия глупости, да си губа времето, да гледам и политика в последно време, защото виждам, че светът върви към една планова икономика. Това е истината. На който му отърва, който не му отърва, но така са нещата, за жалост. И това е за днеска. От мен коментирайте всичко, което казвам във видеото, защото аз така го виждам, може да не е така. Вие ще кажете как е. Това е от мене. Всичко хубаво и последно искам много да ви благодаря, че ме гледате, че лайквате, че коментирате, че сте съгласни с мене, че не сте съгласни с мене. Е супер важно за мен, защото най-важното не е даже да сте съгласни, а да не сте съгласни, да има спор, да има различни точки, защото в крайна сметка това е нещото, което движи света напред, да има различни мнения, а не всички да сме на едно мнение. Всичко хубаво от мен и да сте живи и здрави!